Cadillac CTS-V вече има нов 6,2 литров V8, работещ с директно впръскване на горивото. Максималната мощност е 650 конски сили, а система за изключване на половината от цилиндрите гарантира по-нисък разход на гориво. Скоростната кутия е 8-степенна автоматична, диференциалът е с ограничено приплъзване. Регулируемото окачване Magnetic Ride Control е снижено и втвърдено. Спирачната система е производство на Brembo, а върху големите вътрешно вентилирани дискове действат многобутални супорти. Големият седан се ускорява от 0 до 100 за 3,9 секунди и достига максимална скорост 320 км в час. Седалките на Cadillac CTS-V са кожени, с 20 посоки на регулиране и системи за отопление и вентилация. Най-важните данни се проектират върху челното стъкло с heat-up дисплей, а за приятното пътуване се грижат мощен двузонален климатик и аудиосистема Bose.